Виждаме залата как се оживи изведнъж. Показа се българския флаг и залата буквално експлодира, защото на килима във Валенсия ще излезат нашите прекрасни момичета. Камелия Петрова на нашите екрани ще поведе отбора. Зад нея Рейчел Стоянов, Радина Томова, София Иванова и Жанина Трашлиева. Успех, прекрасни момичета! Да им пожелаем успех и да затаим дъх. Браво на нашите момичета. Космическо изиграване, което ги качи до луната и обратно. Прегръдка на треньорския ни щаб. Едно уникално трудно съчетание с уникално трудни колаборации. Смесеното съчетание на нашите момичета се получи. Успяха да го изиграят в най-добрия блясък. Бяха страхотни и наистина космически. Казвам едно съчетание с история. Музикалният съпровод много интересен. Е много интересен. Музиката Аполо на Бергерсен. Много интересен подбор, нетрадиционен, нетипичен. Рискува Весела Димитрова с това съчетание. Имаме и нашата оценка. 34,100. Изключително висока оценка за смесено съчетание. Първа до този момент на уреда. Браво на нашите момичета.